Здравейте! Сега ще ви прочета българската приказка Попова снаха. Имало в едно село поп и попадия. Те си имали син. Когато дошло време да го задумят, оженили го за дома другоселка. Попът бил богат, но голям скъперник. Той пратил сина си да печалба в чужда земя. Снахата останала при свекъра и свекървата си. Колчем седнат да ядат, хапнат ли по 2-3 залъка, попа казвал: сит поп, сита попадия, вдигай невясто. И невястата вдигала трапезата, макар че била гладна, прегладняла. А дядо поп и баба попадия се дояждали с кришум. Невястата виждала и разбирала всичко, но нали е невяста и то в чужди дом. Нямало какво да прави. Търпяла. Днес тъй, утре тъй. Видяла невястата, че не може да се живее все така. Дотегнало й да шета и да гладува. Един ден отишла у майка си и се оплакала на своите. Брат й рекал: аз ще кръстя и попа и попадията. Утре ще ти дойда на гости. Не готви от хубаво по-хубаво. Да видим, ще смее ли свекърът ти да каже: сит поп, сита попадия. Сестра му си отишла. Казала на попа, че ще й дойде на гости братът. Готвила като за Великден. Брат й дошъл. Поприказвали си с попа и попадията, па седнали да обядват. Дядо поп хапнал няколко залъка, па току рекал: сит поп, сита попадия, вдигай невясто. На гостенина се усмихнал, дал на сестра си с ръка знак да не става и казал: не можете и, дядо попе. Вие поповете сте хора без работа, да не ви се яде, но ние сме хора работници. Бързо не се наяждаме. И сестра ми цял ден е шетала, и тя е гладна. Вие като сте сити, станете, а пък ние ще си доядем. И останали с сестра си на трапезата. Яли, всичко изяли до троха. Пръв път от толкова време невястата се нахранила, както е редно. Хайде сега, сестро, свари ни кафе, рекал гостенина. Ние не пием кафе, обадил се попът, ядосан, че ония го е оставил гладен. Ех, вие, ако не пиете, не дейте пи. Направете само на мене. Нямаме кафе, казва попадията. Ба, все ще се намери малко. Попска къща е. Ако рече да дойде дядо Владика, мигър без кафе ще го оставите. Виж, сестро, намери. Невестата сварила кафе и поднесла на брата си, а попът и попадията го гледали как пие и мълчели. По едно време госта се обадил. Какво сме се умълчали като на гробища? Кажете нещо, де. Аз гостенин ли съм или какво? Попът рекал: бях се замислил за сиромасите, да не ми се говореше. Мислех си, какво ли ще правят уния, които не са обядвали? Попадията разбрала истинската грижа на поп, да казала: ако не са обядвали, дано има поне какво да повечерят. Тя искала да утеши попа, че когато си отиде над вечер гостенина, те ще се нахранят, но и момъка не бил прост. С това никак не бързал да си отива. Седял, пушил тютюн, приказвал. От време на време той току поглеждал през прозореца и продумвал: време е вече за тръгване, но нали ми се не става. Къде ще намери човек такива добри роднини, да си разбират от думата? Много обичам сладки приказки, дядо попе. Я да поседи още малко. Мръкнало се. Гостенина казал: майче, вече е късно за село. Къде ще се лутам в тъмното по ония кален път? Я да повечеряме, па да си легнем. Поутре рано да стане и потегля. А попът, за да го изпъти, рекал: то за преспиване няма какво да говорим. Роднина сме. Ако искаш, и 2 нощи можеш да преспиш. Но колкото с вечерята, да ти кажа право, ние имаме обичай в сряда и петък да навечеряме. Тоя ден било сряда. Гостенина се усмихнал. Добър обичай, дядо попе. Като рече човек да става светия, може и никак да не яде. Но в наше село нямаме такъв обичай. Дай, сестро, хляба да похапнем с тебе. Па виж, по полиците може да намериш или сирене, или нещо друго за дояждане. Да не си го, че май съм изгладнял.
Невястата сложила всичко, каквото намерила за ядене. Седнала до брата си. Стегнали се двамата, да изяли. То се казва всичко. Останали само 3-4 къса хляб и една бучка сирене. Сестро, рекал братът, я дай оттам турбата да прибера хляба, че може през нощта да го нападнат котки или мишки. Прибрал той всички останки от вечерята в турбата си, сложил я до възглавницата и легнал да спи. Като го видели, че е заспал, попът и попадията се надумали да вземат турбата, че да се наядат. От глад се превивали, духнали лампата и се приближили. Един от едната страна, а друг от другата. Но момъка само се преструвал, че спи. Замахнал стояката, че ту попа, ту попадията, ту попа, ту попадията. И в същото време викал: махайте се, псета, махайте се, котки. Когато случа, още веднъж на място ще го оставя. Попът и попадията отишли при огнището и почнали да си шушукат. Надумали се попадията да издои биволицата, па да изпият млякото, да ноги позасити. Гостенинът ги чул. Попадията отишла да издои биволицата. Дошъл момъка и казал през прозорчето на обора: дай да пий на аз, а ти после. В тъмното попадията помислила, че е попът. Подава му котлето. Момъка го изпил до дъно. След малко дошъл попът и той поискал мляко. Не те и грях, рекла попадията, до капка го изпи, а сега се подиграваш с мене. Какво съм изпил? Не виждаш ли ме, че сега идвам? Ами кому дадох преди малко котлето? Не го ли поиска ти ей там през прозорчето? Не съм го искал, трябва да е бил оня, да го порази Господ. Какво да правим тогава, дядо Попе? За хорска угода от глад ще умрем. Бива ли така? Хайде да отидем в градината, да се наядем с сливи. Но гостенинът чул и това. Тък му почнали да брулят сливите, той грабнал един прът, че като се размахал, удрял къде когото завърне. И в същото време викал: тичай, дядо Попе, биволите изкърчиха сливите. Попът и попадията побягнали. Едно от страх, друго от срам. Скрили се в зеленчука. Надумали се да изядат една зелка, но момъка ги видял. Издебнал ги и там. Зашибал ги с пръта и се развикал отново, колкото му глас държи. Скоро ела, дядо Попе, че козите нападнаха зелето. Попът и попадията видели, че няма да хапнат, додето се не съмне, са се прибрали и си легнали. Легнал си и момъкът. На сутринта станал рано и почнал да се стяга за село. Но попадията този път сама казва на снаха си: невясто, направи на брата си кафе, че бърза да си върви. Ба, много не съм се разбързал, рекал оня, но като сте намислили да ме черпите, почерпете ме. Изпил кафето и си тръгнал. На сбогуване казал на попа: всичко ми се харесва у вас, но най-вече пустенето в сряда и петък вечер. Но едно ви не харесвам никак. Право да си кажа това, дето викате сит поп, сита попадия, вдика и невясто. Тая дума, ако се не чуе, вече тук щастлива ще бъде къщата ви. Ако ли се чуе още веднъж, здрав път не ще остане в двора ви. От този ден наистина попът и попадията решили да не отяждат залъка на снахата си. Това беше от мен. Довиждане!